Вярвам, видейте, и сега си вярвам, видейте. Знаете ли какво значи тегиз? Така комунистите заробиха селените. Бехме готови на всичко. 45 години ние пълнихме затворите. Да отстояваш правото на свободен избор, правото на глас, многопартийната система, частната собственост и свободата на словото преди 70 години е било смъртоносно. Съратник на комунистите през 30-те години, съучастник в създаването на правителството на Отечествения фронт, проправило пътя на репресиите след 9 септември, земеделският лидер Никола Петков е осъден на смърт като народен враг. Не! Не в името на българския народ. Вие ме изпращате на смърт по нареждане на вашите господари в Кремъл. Последователи на убития лидер Никола Петков, ревностно убедени в принципите на Българския земеделски съюз, Тако, Янко и още шестима младежи от хасковското село Малево, печатат позиви и призовават за въоръжена борба. Това е снимката ми, когато първи път на арестува. За Държавна сигурност и следствените органи те са идиоти. Така службите кръщават разработката срещу неизвестните вредни елементи, които са разпространили 100 броя с листовки. Аз там навърших пълнолетие в Държавна сигурност. Те е единствената, може би, детска организация. Зелените огньове, така се казваше организацията. А вие бяхте направили позиви, с които пишете смърт на комунистите. Сега не забравяйте, че тогава тените книги и всичко тях също беше смърт. Просто сме копирали от тях и по начина на конспирация, и по начина на писане. Няма ли собственост, зависим ли си, ти не можеш да бъдеш свободен. Годината 1947. Комунистическия министър-председател Георги Димитров нарежда да се построят панаирните палати в Пловдив и след 3 месеца те вече са факт. Но богат индустриалец, а не комунист, е двигателят на създаването на Пловдивския панаир. Той е Борис Чобанов. Моя баща участваше в 1946 година в Народното събрание. Имаше земеделска партия, демократична, имаше възможност хората да участват свободно и мислеха, че нещата ще тръгнат под един нормален ред. Нещо подсказваше ли на вашия баща, че ще влезе в затвора като изменник на родината? Не. За 86-годишния Петър Петров от Кортен животът е борба със спомените за избитите му роднини. Цялото ни семейство, 14 души, е унищожено. Бащата на Петър отлага бягството си зад граница и това решава съдбата му. Осъден е на смърт от комунистите. Вие сте син на враг на народа. Да. Изтичен бях от гимназията и нямах никаква възможност за нищо. Нямаше никакъв шанс. 87-годишният пастир Христо Количев води Първа евангелска църква от 83-та година, а е свързан с църквата от края на 40-те. Количев е разработван от службите, дълги години е следен и подслушван, но е отказал да сътрудничи на Държавна сигурност. Какъв ви е псевдонима? Глиган. И аз веднага го харесах, що го прочетох. Основната вина беше това, че бяхме много изявени вярващи. Количев се оказа голям религиозен фанатик. Бях учител в Банско. Директора ме убеждаваше на всяка цена да не ходя на църква. Викам, вие се гордеете с Вапцаров. Ако Вапцаров се беше отказал от своята идея, щехте ли да го хвалите? Нямаше. Викам, аз искам да си следвам моята идея. Няма да бъдеш учител. Няма да бъда, не. Добре. Какво вярвахте и какво беше различно? Че ще бъдем свободни. Че човек ще може да си върши това, което си иска. За да си купи заплатка, председателът трябва да разреши. Всичко е потиснато и ние като млади хора, реакцията ни е била срещу това потиснещо. 52-та година беше първата акция разваляне по краса на училището за 1 май. Портрети на Сталин, на Георги Димитров, на Червенков. Вие ги махнахте? Да. Това е хулиганска проява. Тя е хулиганска проява, но в благородна смисъл. Какво си мислехте, че ще направите, като разтурите украсата? Реакция. Затворя библиотеките, не можеш да четеш. Чува ли се някой да краде книги? Ние крадехме книги, за да четем, защото е затворено. Национализацията как ви се отрази на вашето семейство? Отнес всичко, което имаше баща ми. Помогна придачни фабрика, тук и голямо конари, мелница, маслобойна. Тоест на бизнес и трябваше да почне да работи.
Чобанов защитава земеделците пред държавата в първите години на комунистическия режим. Това става причина баща му да бъде арестуван. 49-та година внезапно и край, до там. Нищо не се говори. Качват се на камионите, заминават за Белин. И така започва историята. Баща ми и един от чишовите са убити без съд и присъда. В Белене съм бил на два пъти. Добре казва, ти си решил да ставаш герой. Вика, ти убиваш бъдещето на своите деца. Как те ще учат? Няма да завършат образование. Няма да имат бъдеще. Какво ще работят? А в крайна сметка какво стана? Изключиха ли ги? Не. Много пъти Бог не приема нашата жертва, но Той иска да види дали ние сме готови на тая жертва. Още като те арестуват, дават един лист, пиши си братска дейност. Ти мълчиш, ама твоите приятели пеят. Трябва да си категоричен. Не и толкова. Даваме химикали, казва пиши. И казва момче, ти си още млад, за тебе може да има пари, може да има жени, може да има университет. И вие какво отговаряте? Не, много напред, няма напред. Защото е престъпление за това, че одобряваш диктатурата на комунистите. Как преживяхте социализма, казано най-общо? Бяхме игнорирани във всяко отношение. Брат ми го изключиха от университета. На мен не ми разрешиха да след гимназия да уча. Пречиш ти да има как да не съществуваш по-добре. Запитах аз за какво ще насъдите. Вие не разбрахте, че ни пречите. Искаме да ви махнем от селото. Имате авторитет. Младежта вари с вас, а ние не можем да направим нищо. Ще въдържим година, 2, 5, 10, ако трябва, като се върнете, няма нито да ви помнят, нито да ви знаят. Той началника на държавна служба ми каже, ние знаем, че нямате нищо. Да, открито ти казват. Но по една-две петилетия ще ви изселим от селото. Програма имаме. И като се върнете, нещата ще се стабилизират и вие ще нишете стените на газа. Те се страхува най-много от тия, които знаят. Не дай се Боже някой да умее да пише, да твори първата им работа да го ликвидират. Българският народ, макар и малък, е трудолюбив и храбър народ, борец за свободата и щастие, а сега строител на социализма и комунизма. 63-та година излязох от затвора. На колко години бяхте? На 32. Добре дошъл в нашия град. Най-трудното ми беше това, че обществото разреши, гледаше с едно недоверие към мен. А аз излизам от затвора с един клин, който от пришивки не можеш да разбереш какова е основата. Изходът какъв беше? Да се потърси нещо, да се работи. На свобода комунистическата власт разрешава на Петър да стане електротехник. 2-3 пъти ме гоня от работа, държавна сигурност. Нищо не ти казват, уволнявате и край, толкова сбе. И си към бай Петре, стягай се здраво. Трябва да направиш всичко възможно, за да кажеш, че си човек, че не си престъпник. В Кортен всички, цялото село ме познава. Аз съм направил 8 къщи. Аз не съм строител, да видите, че наистина съм човек. Не съм изрод, не съм престъпник, за какъвто ме представяха. 56-та година си излезах. Исках да завършиш гимназията. Вика, ако си искал да учиш, бе не се занимавал с политика. Ама въпреки всичко продължих. Те, когато имат интерес, не те закачат. На два пъти мен ме гонят. Ние съвестно работим, защото знаем, че е наследие. Да. Имаше хора, които бягаха от нашата фамилия, не искаха да разговарят. Майка ми казваше, като срещна някой, казва, виждам го как обикаля от други да бяга да не ме срещне. За всяка работа зависиш от тези, които дават мнението си за тебе. Не ми позволиха да уча висше. Опитах агрономство, след това опитах учителски институт. Там се оказа един комунист, който, а, не, чувано, думно не става. Исках да уча и за медицинска сестра. И това не стана. Имаше отговорници по квартали, тяхни хора. Знаеха всичко и пишат една отрицателна бележка и край с тебе. Всичко е било на въпрос на донос от определени хора. Успя да създам семейство, да имам деца, да имам внуци, имам правнучка наша. Тако се грижи за съпругата си болно от рак. Заедно са 55 години. Любовта им устоява и на затвора, и на забраните, и на клеймото народен враг. Говорим за това, докато Тако смирено промива отворената рана на своята спътница. Враг на народа. Като ли са убили хора? Кой ще убиват? Нямаш оръжие, нямаш нищо. Кой ще убиваш с една писалка? Вие защо не се отказахте от него?
Що съм обичала за това? Не съм съжалена, аз но имам жена, която живее. Там, където съм опитал, държавна сигурност ме изпреварва. Баща ми беше излел рълбение. Когато се оженихме, тук имаше и разговори на тази тема, много сериозни. За преживелиците, защото и мъжа ми беше в Белене. Не е съден, не. Изпраща го в Белене и толкова. Баща ми го освобождават от всичките обвинения. Обаче беше загубил вече, беше му отнето правото като адвокат и не можеше да работи. Ти си на буклука, фърнал си на бунището. Аз съм огорчена, защото не можах живота ми да премини така, както един човек иска да си уреди живота, да излиза навънка в чужбина. На нас беше забранено, ние не сме излизали извън България. Мъжа ми го преследваха до последно. Той няма за какво да се срамува. Просто е мислил по-друго яче от тогавашните управници. И защо аз да се срамувам, че се вземам за него? Ако бях чула, че е било убил някой човек, нямаше да се съглася, щях да го избегна. Кортенци и него са го обиждали. Даже някой го беше нарекал и убиец, а той не е убил никого. Има лоши хора. Виждахме как дават възможност на хора неспособни, хора некачествени, хора лоши да взимат централни места и да не управляват и общество, и предприятия, дори и църкви. Излязахме из затвора, много хора наши имаше пречупени между нас. Държавна сигурност държи, все още държи всичко в ръцете си. Малко ли те де станат седесари, и тук им следят питовъчката или държат си партийните книжки? Кудно да е демокрацията. Поне сега със свободен няма да те е страх, че да, като кажеш нещо, винаги не се нащрек. Ако си кадърен, сега поне можеш да започнеш нещо. Даде ни едно удоволствие, че нашата борба била справедлива и е заслужавала да се борим. Колко пари над пенсията взимате за това, че сте бил репресиран? Някъде към 120 лева. 10 години затвор. Но все пак има поне свобода. Това не е малко. Младите хора може да отидат навънка, нали, от друга държава. Свобода на словото, можеш да прочетеш много неща, много неща можеш да научиш, което преди го нямаше. Ох, дано не се връща. Дано не се връща. Ами аз сега, когато станах реален ръководител, първата ми работа, която съм вършил, това е да ликвидирам лагерите и да ги пуснем от затворите. Не чувствате вина за това, така ли? Нямам вина, защото нямам никакъв, аз не съм участвал в техното съдене. Аз мисля, че това им беше целта да се постигнат, да направят пионки от хората. Строя беше добър, но системата беше лоша. Още от самото начало тия хора искаха всичко да се забрави. Все едно, че не е било. Успяха. Успяха, защото нямаме народ с съвест и памет.